Здравейте! В следващия материал ще видите поредица от исторически карти, които отразяват преселванията на български общности от и към Централна Азия и Европа. Картите са придружени с кратък коментар. Ще проследим и развитието на българската държавност до началото на 12 век. Ще започнем с около 5600 години преди Христа, когато вследствие на природен катаклизъм през Босфора започва да нахлува солена вода от Средиземно море към тогавашния басейн на сладководното езеро, което днес наричаме Черно море. Крайбрежните площи били залети постепенно, а нивото на водата в езерото се повишило с над 80 метра. Този локален потоп променил живота на местното население, което вече било успяло да развие в своите общности на Балканския полуостров висока култура и организация на живот. Част от племената останали да живеят на Балканите и положили началото на тракийската цивилизация. Други групи от племена се разселили в различни посоки. Международен екип от учени публикува в края на 90-те години на миналия век карта на предполагаемите разселвания на групи от племена и общности след локалния черноморски потоп през 5600 година преди Христа. До момента са проследени около 12 разселвания в различни райони на Европа и Азия. Ние ще проследим само тези разселвания, в които е имало български общности. Група от племена, съставена предимно от кимери, убаиди и българи, се придвижили на югоизток и се заселили в района на реките Тигър и Ефрат. Тук те се смесили с местното население, участвали в създаването на градове-държави и се включили в развитието на шумерската цивилизация. Но не всички българи останали в Месопотамия. Част от тях продължили на североизток и се заселили в района на планините Памир и Хиндукуш, най-вече в техните западни низини. Друга група от българи се придвижили северно от Черно, Азовско и Каспийско море и се установили също в района на Централна Азия, в предпланинската част на Тян-Шан и в плодородните земи на низината на река Тарим. Тук българските общности се установили трайно и създали своя самостоятелна култура, развили поливно земеделие, уседнало животновъдство, гранчарство, металургия, ковачество. Започнали да строят и укрепени градове. Поради пренаселване и с цел овладяване на нови територии, периодично български общности се разселвали в различни райони. В края на трето хилядолетие преди Христа неголяма българска общност, съставена предимно от жреци-колобри, се преселили в планините на днешна Северна Индия и основали своя затворена духовна общност. В края на трето хилядолетие преди Христа неколкократно групи от българи се преселвали северно от планината Тян-Шан на различни територии в Южен Сибир, където съвместно с местните жители те създавали културни общности, известни в историческата наука като археологически култури. Най-известната и значима от тях е Афанасиевата археологическа култура. През трето хилядолетие преди Христа група от племена, сред които и българи, напуснали района на Тян-Шан и реката Рим и се установили в югоизточен Урал. След заселването си, те създали своя организирана общност с главен град Аркаим. Уседналият и изолиран начин на живот им позволил да развият своя високо организирана култура от градски тип. В Аркаим те изградили голям храмов комплекс и обсерватория. През 3 век преди Христа от района на планините Памир и Хиндукуш тръгнала голяма група от българи, водени от княз Балгер,
и се заселили в земите на днешна Бавария и югозападно от нея. Това събитие е наречено от историците бретонска миграция. През второ хилядолетие преди Христа българите, живеещи в областта Балга, намираща се на югозапад от Памир, създали държавата Българа, която по-късно в историческата наука е прието да бъде наричана с името Бактрия. Бактрия е първото трайно държавно образование, създадено от българите в Азия. Столица на държавата бил град Балг. Бактрия била известна с развитото си строителство, държавно устройство, търговия, с многото си религиозни и духовни школи, а също и с активните търговски и културни контакти с съседните племена и народи. През трети век преди Христа общност от български племена, живеещи северозападно от планината Тяншан, успешно развили своя стопански, военен и обществен модел. През 198 година преди Христа Мотун от рода Дуло обединил българските племена от този регион и създал силен племенен съюз, който прераснал в държава. Счита се, че това е втората българска държава в Азия. По време на управлението на Кан Мотун, държавата, която българите наричали Каганат, била в зенита на своята мощ и заемала огромна територия. През 198 година преди Христа Кан Мотун победил китайската армия, пленил император Лиу Панг и поставил част от китайските княжества в васална зависимост. В периода 55-34 година преди Христа влиянието на държавата достигнало до долното течение на река Волга и подножието на Урал. Основните причини за успехите на създадената от Кан Мотун българска държава били: първо, спазването на федеративния принцип на обединените племена и народи, и второ, добре организираната и обучена конна армия. Кан Мотун създал и първите закони, най-известният от които бил свързан с забраната да се продава или подарява земя на чужденци. През 1948 година, по време на управлението на Кан Хоша, Каганатът се разделил на две големи части – северна и южна. В състава на южната част влезли тунхузите, които приели статут на китайски васали. Последвали няколко неуспешни войни с китайците, в които българите загубили част от своите източни територии. Кан на българите станал Цитки, който по време на управлението на баща си Хоша бил съвладетел с титлата Кавхан, пръв заместник на Кана и управител на западното крило на държавата. Около 60-та година Кан Цитки успял да стабилизира Каганата и възстановил нормалния ритъм на стопанския живот на населението. В средата на II век преди Христа част от българите, живеещи в областта около град Куча, намиращ се в северния дял на Таримската низина, придружени от племена на тохарите, се преселили на юг. Там те сключили съюз с саките и в началото на I век създали единна държава, наречена Кушанска империя. Управляваща династия на империята била Дуло, преселници от град Куча. В началото на II век Бактрия, заедно с съседното царство Согдияна, станали васални държави на Кушанската империя. Кушанската империя била създадена на принципа на федерацията. В нея влизали 5 големи административни области, съответно населени от тохари, масагети, българи, алани и саки. Между 127 и 151 година, по време на управлението на Канишкан, Кушанската империя значително увеличила територията си. Столица на Кушанската империя бил град Балг, но е създаден и втори административен център, наречен Пуло-Шапуло, от който били ръководени южните провинции на държавата. През 152 година Кушанската империя се разделила на две – Българа със столица град Балг и Кушания с център Пуло-Шапуло,
Първият владетел на Кушания бил внукът на Каниш хан, Кардам, който основал династията на кардамитите, управлявала свои владения в региона до 10 век. Към края на 3 век от север и североизток Болгара била атакувана от армията на Китай. В края на 4 и началото на 5 век Болгара и Кушания били окончателно завладени от съседните държави. Една част от българите, саките и сродните им народи останали да живеят под управлението на иранци, индийци, китайци. Част от българите се преселили на северозапад при свои сънародници, които живеели в земите северно от Кавказ, по долните течения на реките Волга и Дон. Първата българска общност се заселила в тези земи от северозападните склонове на планините Памир и Хиндукуш по време на похода на Хан Мотун през 178 година преди Христа. А в края на 1 век, по време на управлението на Хан Цитки, втора група от българи се заселяла при своите сънародници и се установили в плодородните земи по долните течения на реките Волга и Дон. През 153 година Хан Авитохол от рода Дуло обединил българските племена, живеещи в обширния район между Азовско и Каспийско море до средните течения на реките Волга и Дон и създал първата българска държава на територията на Европа. В новата държава били включени и западните територии от разделящата се империя на Цитки. Стилът на управление на Хан Авитохол се запазил около 300 години и затова този период е наречен в историята епоха на Авитохол. През този дълъг период се оформил антропологичният облик на българите и бил усъвършенстван държавно-административният и стопанският модел на българското общество. В началото на 4 век около 26 племена и народи от Централна и Западна Азия се обединили във военно-политически съюз и започнали да се придвижват към Европа. Създадената през 153 година от Хан Авитохол България се включила в този съюз и така българите взели активно участие в организирането и управлението на новото обединение. Историците наричат тази нова държава Хунорска империя, по името на една от големите племенни общности, участвали в тази федерация. През 375 година столицата на Хунорската империя била преместена от град Керч, намиращ се на Кримския полуостров, в Панония, днешна Унгария. Империята била в апогея си между 434 и 453 година, по време на управлението на Хан Атила от рода Дуло, когато западните й граници достигнали до река Рейн. През 451 година при каталанските полета южно от град Орлеан се състояла решителна битка между обединените армии на Западната Римска империя и армията на Атила, която претърпяла сериозно поражение и се наложило да се оттегли от Западна Европа. През 453 година Хан Атила умира загадъчно. Всичките му синове загинали в поредица от битки с изключение на най-малкия – Ирник, който през 463 година поел управлението на разделящата се империя. Хан Ирник оттеглил армията си от Централна Европа и се установил в земите на българската държава, като първоначално успял да запази източните територии на бившата Хунорска империя. Хан Ирник, наричан в някои писмени извори Ернах, се укрепил в България, като за столица бил определен град Очула, наричан често Златният град, за чието местонахождение все още се спори. Ирник управлявал до 485 година. След Ирник владетели на българската държава били кановете Дрора, Татра, Болах, Горд, Могел, Сандилх и други. Стилът на управление на Хан Ирник се запазил около 150 години. В резултат на дълги и изтощителни войни с аварите и турките,
През втората половина на 6 век българите загубили източния дял на своята държава. Хан Кубрат от рода Дулу, син на хан Албури, е управлявал България до 665 година. Като дете, Кубрат живял известно време в Константинопол, където чичо му Органа изпълнявал мисия като посланник. Органа и неговите близки, включително и Кубрат, приели християнството в Константинопол. Така Кубрат попаднал в обкръжението на византийския престолонаследник Ираклий и заедно с него бил обучаван от най-добрите учители на империята. По-късно, вече като византийски император, Ираклий му дал титлата Патриций. След поредица от битки, хан Кубрат успял да върне част от завзетите от аварите земи и извоювал независимостта на някои български племена, които около 70 години били васали на тюркския хаганат. По време на управлението на хан Кубрат, България имала определена територия, собствена държавна администрация, общи закони за всички поданици и собствена външна политика. Главни градове били Фанагория и Балтавар. В Византия наричали държавата на хан Кубрат Магна Булгария, Велика България. Малко преди смъртта си, през 665 година, Кубрат в качеството си на върховен жрец извършил гадателски ритуал с сноп от стрели. Така предсказал бъдещето и определил мисията на всеки от своите синове – Безмер, Котрак, Алцек, Кубер и Аспарух. Синовете му предприели последователни действия, които явно са били предварително съгласувани и уточнени. Безмер, наричан също Боян, поел удара на хазарите и по този начин осигурил тила и достатъчно време за придвижване на останалите си братя. Котрак, управител на северния дял на Каганата, с подчиненото си население се придвижил на североизток и основал Волжка България. Алцек към 669 година с около 9000 български семейства се заселил в северна Италия, а по-късно част от алцековите българи се установили в Южна Италия в областта Беневенто. Кубер се придвижил с около 100 000 българи към Панония и се заселил там, но след неуспешни преговори с аварите към 670-675 година се преселил в Македония. Хан на българите станал Аспарух, който след поредица от военни действия разширил територията на България на югозапад, овладявайки част от Балканския полуостров. Всъщност, Балканския полуостров бил добре познат на българите. В периода между 450 и 675 година има регистрирани 7 големи заселвания на български общности на Балканите. Интересно е, че няма нито един отбелязан случай на конфликт с местното тракийско население. Това е знак за добрата съвместимост между заселващите се, по-скоро завръщащите се в своята древна прародина българи и генетично близките до тях тракийски племена. През 680 година хан Аспарух прехвърлил част от армията и част от българското население на юг от делтата на река Дунав, заемайки земите на днешна Добруджа. По същото време куберовите българи завзели голяма част от областта Македония. Действията на Кавхан Кубер очевидно са били съгласувани с хан Аспарух, като главната им цел явно е била постепенното овладяване на Балканите. Византийският император Константин IV организирал специален военен поход срещу България, насочвайки по суша и по море около 60 000 армия към устието на река Дунав. В решителната битка при крепостта Онгала византийците претърпели сериозно поражение. Последвала поредица от битки, в които българската войска преследвала остатъците на византийската армия до град Одесос. През 681 година бил сключен мирен договор между България и Византия.
по силата на който византийците признали за български земите на север от Стара планина и се задължили да плащат годишен данък. Българите прогонили от новите територии племената, които не им се подчинили, изтластвайки ги в западната част на Балканския полуостров. Постепенно българите овладели и заселили земите между Стара планина и Дунав, започвайки да строят свои крепости, градове и своя нова столица – Плиска. През 701 година Хан Аспарух загинал в битка с хазарите, защитавайки източната граница на българската държава. През 701 година на българския престол се възкачил Тервел от рода Дуло, син на Хан Аспарух. Тервел бил християнин, също като своя дядо Кубрат. Във външната си политика Хан Тервел умело съчетавал военни и дипломатически средства, като основната му цел била запазване на териториалната цялост на България. През лятото на 705 година Хан Тервел, начело на 15 000 българска войска, обсадил Константинопол и помогнал на Юстиниан II да си върне управлението над Византия. В знак на благодарност императорът отстъпил на българите областта Загоре в източна Тракия и възнаградил Хан Тервел с титлата Кесар. Новата територия открила възможност за българите да контролират важни черноморски пристанища, а също и важни търговски маршрути. През 717 година император Лъв III Сириец се обърнал за помощ към Хан Тервел, тъй като Константинопол бил обсаден по суша и по море от арабите. Хан Тервел, начело на българската армия, победил арабите в решителна битка край стените на Константинопол. Византия била спасена, а нахлуването на арабите към Европа спряно. Във връзка с тази победа, християнската църква канонизирала българският владетел за светец под името Свети крал Тривелий, спасител и покровител на Европа. През 721 година Тервел бил наследен от Хан Кормесий, който управлявал 17 години. След него до 753 година България била управлявана от Хан Севар, също от владетелската династия Дуло. След смъртта на Хан Севар в България настъпила криза заради борбата за власт между отделните големи родове. Последователно управлявали представители на родовете Вукил, Угаин, Чакарар. Хан Крум, който бил от панонския клон на рода Дуло, поел управлението на България през 802 година. Побеждавайки аварите, той завзел голяма част от Трансилвания и Карпатите. След завоюването на новите земи, България станала непосредствен съсед на Франкската империя. Хан Крум въвел ново областно разпределение в държавата и издал първите писани закони в България. В началото на 811 година византийският император Никифор I подготвил армия от близо 70 000 бойци и предприел голям военен поход срещу България. Опустошавайки големи райони, той достигнал до столицата Плиска. Българската войска нападнала лагера на Никифор I във Върбишкия проход, а в последвалото сражение била унищожена почти цялата византийска армия. Българската войска преследвала остатъците от византийците до град Одрин, завземайки югоизточна Тракия. Хан Крум стигнал до стените на Константинопол и разположил войските си около града. Започнали мирни преговори, по време на които Хан Крум бил тежко ранен от стрела и стреляна от засада. Малко след това той умира. В историята Хан Крум остава като мъдър владетел, велик пълководец и държавник, който превърнал България в третата по сила държава в Европа. Синът на Крум, Омуртак, поел управлението на България през 814 година. Още в началото той подписал 30 годишен мирен договор с Византия и се заел с вътрешното консолидиране на страната.
с възстановяване на щетите от византийските нападения през 811 година и с уреждането на отношенията с останалите съседи. Хан Омуртак провел важна военно-административна реформа с цел укрепване на централната власт и се заел с мащабна строителна дейност. Построени били много мостове, пътища, крепости, храмове и дворци. Възстановена и разширена била столицата Плиска. Хан Омуртак управлявал до 831 година, когато бил наследен от сина си Маламир, който управлявал със старши съвладетел, авторитетният Кавхан Избул. След като били потвърдени мирните договори с краля на Франската империя Людовик Благочестиви, българите успели чрез военни действия да разширят южната си граница до Родопо планина. След смъртта на хан Маламир през 836 година владетел на България станал неговият племенник Пресиян. През 837 година той предприел военен поход, овладял Родопската област и за пръв път границата на България достигнала бреговете на Бяло море. Така, прочутият от римската епоха търговски път Вия Егнатия бил поставен изцяло под контрола на българите. След това, войските на хан Пресиян завоювали Южна Македония и част от Албания. Последвали 3-годишни неуспешни войни с новосъздаденото сръбско княжество. Вътрешната политика на хан Пресиян била насочена към укрепване на централната власт, което създало условия за по-голяма стабилност и вътрешен ред в държавата. По време на управлението на хан Пресиян за пръв път границите на България достигнали до 3 морета – Черно, Адриатическо и Бяло море. Хан Борис, син на Пресиян, поел управлението на България през 852 година, в момент на сложна международна обстановка на изострени отношения между главните християнски центрове – Рим и Константинопол. След като умело лавирал между тях, през 864 година българският владетел и семейството му приели християнската вяра на тайна церемония в столицата Плиска от пратеници на византийският император. Борис приел титлата княз и християнското име Михаил. Въпреки съпротивата на определени слоеве от обществото, започнало масово покръстване на българския народ. Новата религия дала шанс на българите да запазят ключовата си роля в югоизточна Европа, но християнството наложило промени в управленското и административно устройство на България, а също и в живота и бита на хората, променяйки тяхната празнична система, традиции и календар. Възникнала и необходимост от създаване на самостоятелна българска църква. През 893 година княз Борис I свикал общонароден събор, на който за владетел бил определен синът му Симеон, а за нова столица бил обявен град Преслав. Взето било решение византийските духовници да бъдат заменени с български свещеници. За официален държавен и за богослужебен език бил обявен езикът, създаден от братята Константин Философ и Методий. Новият език с граматика и с азбука към него бил създаден специално, за да бъде разпространено християнството на Балканите, а в основата му лежал говоримият към него момент български език. Княз Борис I починал през 907 година. Заради заслугите му към християнството, църквата го канонизирала за светец. Външната политика на новия владетел Симеон I имала за цел да превърне България в първостепенна държава в източна Европа, а вътрешната в създаване на самостоятелна българска църква и изграждане на просветни и книжовни центрове. Чрез поредица от войни и договори княз Симеон разширил значително територията на България. През август 913 година войските на българите стигнали до Константинопол и го обсадили.
Започнали преговори, които завършили с мирен договор. Византийският император провъзгласил българският владетел за Василевс, а на главата на Симеон била поставена царска корона. Много скоро мирният договор бил нарушен от страна на Византия и през 917 година в решителна битка при река Ахелой византийската армия била разгромена. Българската армия отново обсадила Константинопол и отново бил сключен мирен договор. През месец май 927 година цар Симеон I умира от сърдечен удар, подготвяйки мащабно нападение срещу Византия. По време на управлението на цар Симеон I в България се разгърнала усилена книжовна, просветителска и кръстителска дейност, което превърнало страната в един от най-големите просветни и културни центрове в Европа. Развитието на литературата, скулптурата, живописта, архитектурата и на други изкуства е дало повод управлението на цар Симеон I да бъде наречено Златен век. Цар Петър, син на Симеон, поел управлението на България през 927 година. Още същата година той, начело на българска делегация, посетил Константинопол и изключил мирен договор с император Роман Лакапин. Според договора се запазвали българските територии с излаза на Бяло и на Адриатическо море. Потвърдена била титлата цар за българският владетел и патриаршеския сан на водача на българската църква, а Византия се задължила да плаща ежегоден данък на българската държава. За да бъде гарантиран мирният договор, се наложило цар Петър да изпрати синовете си Борис и Роман като заложници в Константинопол. Последвал 40 годишен мирен период, който дал възможност на населението да се възстанови от изтощителните войни. Подновен бил нормалният ритъм на стопанския живот. Административната система на държавата била укрепена и стабилизирана. В България се разгърнало мащабно строителство на храмове и манастири, което осигурило устойчиво развитие на християнската култура. Трайният мир дал възможност да бъдат решени редица социални проблеми и спомогнал за вътрешното консолидиране на народа. През пролета на 968 година България била нападната от североизток от киевския княз Светослав с близо 60-хилядна армия. За кратко време те стигнали до град Дръстър, днешна Силистра, нанасяйки големи поражения на населението и на териториите, през които минали. Междувременно цар Петър успял да сключи съюз с печенегите, които нападнали Киев и принудили княз Светослав да се оттегли. Военните събития били причина цар Петър да получи сърдечен удар и той решил да се оттегли от властта, давайки монашески обет. Заради качествата му на държавник и заради своята привързаност към християнската вяра, цар Петър е обявен от българската църква за светец. За български владетел бил определен синът му Борис, който за тази цел пристигнал от Константинопол. В началото на царуването на Борис II България отново била нападната от киевския княз Светослав, който след ожесточени битки успял да превземе североизточна България и столицата Велики Преслав. Цар Борис II и брат му Роман били пленени. В случай като този, когато българският владетел е чужд пленник, властта се поемала от колективно наместничество. Затова съветът на болярите решил управлението на страната да бъде поето от 4 братя Давид, Моисей, Арон и Самуил, синове на комит Никола, потомствен управител на Средецка област. За столица временно бил обявен град Скопие. През 971 година император Йоан Цимисхий организирал военен поход срещу окупиралия източна България княз Светослав.
С помощта на стенобойни машини византийците превзели Велики Преслав и принудили княз Светослав да се оттегли от България. От Велики Преслав били взети българските царски съкровища и цялата дворцова библиотека, а пленените цар Борис II и брат му Роман били отведени в Константинопол. През 976 година четиримата братя Давид, Моисей, Арон и Самуил отвоювали от Византия източната част от държавата. През 977 година цар Борис II и Роман успели да избягат от охраната си и се придвижили към България, но царят бил убит на границата. Роман бил отведен при комитопула Самуил в Видин, където бил коронован за цар на България. За столица бил обявен град Скопие, където била изградена царска резиденция. Цар Роман обявил Самуил за свой пръв помощник и съвладетел, като оставил държавните дела на Самуил, а самият той се заел с активна църковна дейност. Фактически, България била управлявана от Самуил, който след поредица от битки успял да отвоюва от византийците още български територии. Междувременно, византийците успели да пленят цар Роман и го отвели в Константинопол, където той починал през 997 година. Едва тогава Самуил си позволил да се провъзгласи за цар на българите, получавайки признание от римският папа Григорий V. За основна резиденция на владетеля бил определен град Охрид. Чрез поредица от династически бракове на своите деца, цар Самуил успял да върне част от завзетите от сърбите и манчарите територии. Активна строителна дейност била развита в Видинската област. С подкрепата на местният болярин Ахтум били изградени множество крепости, църкви и манастири, които се превърнали в средище за разпространяване на християнството в Трансилвания. През 1001 година византийският император Василий II предприел мащабни военни действия срещу България, навлизайки във вътрешността на страната. Обширни райони били опустошени, подложени на разграбване и разорени. До 1014 година България била в непрекъснати войни с Византия. След поредица от поражения, България загубила близо половината от своите територии. В битка при планината Беласица през 1014 година византийците нанесли голямо поражение на българската армия. След битката била извършена нечувана до тогава жестокост. По заповед на Василий II били ослепени 15 000 български военнопленници. При вида на ослепените си войници цар Самуил получил сърдечен удар и починал. През есента на 1014 година за български цар бил провъзгласен Гавраил Радомир, но след една година бил убит от братовчет Иван Владислав, който обявил себе си за цар. Последвала поредица от битки с византийците. През 1018 година Василий II превзел бившата столица на цар Самуил, взел съкровищата на българските царе и пленил членове на царския род. Въпреки организираната съпротива на много от болярите, през есента на 1018 година Българското царство загубило временно своята политическа независимост.